тиган с незалепващо покритие, алуминиев тиган. Слагаме 208 грама бял лук, нарязан на ситно, 160 грама морков, 25 грама кхи и 200 грама доматен сос, пипер и сол на вкус, като ще неутрализираме киселинността на доматите с еритритол вместо с захар. Сушаваме на бавен огън до готовност, до умекване на зеленчуците на моркова и на лука, като се поправям, че тигана не е с залепващо покритие, е такъв иноксов тиган. Като се разрешават нашите зеленчуци, подготвили сме плъшката кайма. Използваме плъшка кайма на Делия, тъй като може да се намери в Била. Имаме достатъчно вътрешна информация за гарантирано качество на месото. Това са и макронутриентите на пакета. Може да видите, през това време сме подготвили килограм 184 грама или грубо килограм и 200 картофи нарязани на купчета, които без абсолютно всякаква мазнина, само с малко водичка и сол слагаме да се задушат в фурната. Докато картофите се задушават в фурната, започваме да подготвяме каймата, да я добавяме полека в при зеленчуците. Добавили сме 1 кг плъшка кайма на Делия и сега това са 2 тарелки и половина. И сега намачкваме каймата, за да може да стане ромлива, а не да бъде на буци. Добавяме червен пипер. Домашна чубрица. И сол на вкус. След като сме размачкали каймата и сме оставили да кътри заедно с зеленчуците, до сготвяне добавяме малко пресен мактанос. Замразен всъщност, не е най-пресният на света, но по-добрият вариант в момента, тъй като гледаме винаги да поддържаме в фризера такава меродия. За хората, които не обичат мактанос, разбира се, той може да бъде избегнат. Подправките като черен пипер и сол препоръчвам да бъдат на вкус, като разбира се не на цвят, разбира се, за солта, т.е. да не се прекалява с нея, но оставям на ваше усмотрение какво количество да бъдат солта и черния пипер. Същото важи и за другите подправки, чубрица и червен пипер, които сме сложили. А пък ако обичате мусаката с някакви други любими специфични подправки, не се притеснявайте, така или иначе важното е да ви е вкусно, освен да бъде здравословно. Сега ще готвиме докато избри водата в тигана, докато са напълно задушени каймата и морковите и лука, те са почти готови между другото, и картофите в този момент се задушават на купчета в фурната и след малко сглобяваме. Сместа каймата добавихме към картофите, в момента ще ги смесим в тавата и запичаме до готовност. Като всъщност трябва да се коригирам, че оставихме, виждате на дъното на тавата, чувствителна част от течността. Ние изчакахме да изгори изцяло до пълна готовност, тъй като ще се сготви в фурната. Ще направим също така и заливка от яйце и скир, като тя е пожелателна. За заливката на мусаката сме сложили 2 яйца, общо 126 грама. Бяха нашите, добавили сме сол и бак пулвер и имаме 500 грама скир, като ще използваме обикновен скир от Lidl. Муската след 30 минути на 180 градуса е вече готова, така че я вадим. И я подготвяме за да се постави заливката. Двете яйца с 500 грама скир, малко бак пулвер и сол за заливката.
Сега ще разпределим равномерно по тавата цялата мусака и връщаме обратно във фурната за запичане до златисто.